Миналия път започнахме втората книга «Познай себе си», «Жнана йога», т.е. познание за мъдростта от санскрит, като първата лекция е за красотата. Те са разделени лекциите. Това е час втора. Преди това да кажем една молитва на учениците на Бялото братство. Благодарим Ти, Господи, че сме се родили в тази епоха. Благодарим Ти, че си ни повикал и пробудил във веригата на Бялото братство. Молим Ти се, чрез силата на Твоя дух, чрез великите духове на Бога живаго и нашия контакт, чрез Твоето Слово да се пробудят тези души в света, които още не те познават. Благослови всички тия, които работят за Твоето дело. Увеличи тяхното число, за да работят и те на Божията нива, за идването на Царството Божие на земята. Амин. Каза се одеве, че се променят нещата сезонно, месечно. Тук пак ще покажа това, което всички знаем. Каква илюзия ни създава небето, че слънцето се върти около нас, а всъщност е обратно. Земята се върти около Слънцето. Сега навлизаме в зодия Везни. Ето ги Везните. Може ли да ми кажете къде трябва да бъде Земята, за да видим зодия Везни? Значи виждаме илюзорно, виждаме, че Слънцето навлиза, примерно тук в Козирог, декември месец, защото Земята е тук. Къде трябва да бъде Земята, за да виждаме, че Слънцето влиза в зодия Везни? Марти. Земята трябва да бъде тук, в Овен, за да може Слънцето да го виждаме в зодия Везни. Противоположното. Овена трябва да е зад гърба ни, за да видим Везни пред нас. Зодия Везни. Дал е художника трите нива на трите свята, нали, долу е белия и тъмния сфинкс, знака тук е показан, двата вихара, червения и синия, и везните, за които се говори преди малко, които ги държат, кой? Изида и Хорос. Така. На едната везна се слага перото, на другата този, който ще бъде, да, притеглен. А най-горе са Слънцето и Луната. И те са поляризирани и се въртят
по лентата на Мьобиус. Красотата и адвокатът, се казва за Везните. Аз балансирам. Кардинален въздушен знак, управляван от Венера, управлява бъбреци, кръст, яйчници, уравновесеност притежава, партньорство, привлекателност, правда, хармония, красота. Тъмна страна, повърхностни, нерешителни, корисни, лицемерни, снисходителни. Огледало на любовните връзки. Ден петък, деня на Венера. Камъните са опал и диамант, метал мед, цвят зелено, утвърждение, носи мир и спокойствие. Това е Везните, ако разбира се, се гони равновесието. По човешкото тяло са разположени всички зодии и ето ги Везните, тук те показват точно кръста, където е. Т.е. сменя се една поляризация. И тук показвам формулировката на Николай Райнов. За да не паднеш след победата, трябва да пазиш равновесие. Това са Везни. Ти стоиш на прага между живот и смърт. И твоите нозе отмерват трепета на свещения танц. Танцът на душата, която пърха отвъд живота, отвъд смъртта. Това е от неговите мистични произведения. Ритуалът на Везни, това е медитация на двойки върху буквата Ламет. Ще я покажем. Кабалистично значение, учене и преподаване. Тогава започва учебната година. Това е Маат, богиня на истина и правда. И тя държи Везните, дъщеря на повелителя на истината. Свързва Тиферет и Гебура. Баланс между средната ос и строгостта, която е отляво. Постоянно поддържа равновесие между Венера и Марс. Над нея и зад нея е златното слънце на Тиферет, тук се подава, сфера на красота и равновесие. Тя държи меч, мечът е двуостър, и маха като с махало, с покой в центъра. Може да унищожава с този меч, това, което е вредно, и да освещава. Тя държи перото, с което се притегля душата на посвещаване в залата на истината. Представя съдебни дела. Каквото повикало, такова се обадило. Очите й имат лента, т.е. тя не бива да бъде пристрастна. Робува на закона. Така е речено, нарушил си закона, плащай. Това е карта номер 11. Виждаме тук буквата Ламет и знака на справедливостта на Везните.
Ето го Ламет на пътя между Тиферет и Гебура. Буквата Ламет, Божие име Шадай, единична, проста. Значението е устен. Да тътика в правия път. Тиферет Гебура. Число 30. Човешки чувства и свойства. Работа. Орган в тялото – жвачка. Астрологичен знак – Везни. Цвят – зелено. Таро – карта. 8 – справедливост. Представители. Скот Фицджералд. Оскар Уайлд. Древността Еврипид. Артур Милър. Мигел де Сервантес. Самуел Адамс. Елеонора Дозе. От миналия век. Джон Ленън. Рей Чарлз. Гершин. Виждате колко музиканти. Стинг. Катрин Зита Джонс. Дизи Гилесби. Сюзан Сарандон. Колко са красиви, извините. Колко са красиви. Красиви са били. Защото тук е Бриджит Бардо. Беше и предложено, ще видим дали е вечно красива, беше и предложено да бъде балсамирана и да остане през вековете като израз на красота. Тя отказа. Сега изглежда така. Не знам дали е вечно красива. Е, баба Бриджит. Нали? Какво е красива? Пак се усмихва. Да, отказа, предпочете живота. Не само това, тя е защитник на животните. Има добра кауза. Махатма Ганди е, нали, въпрос на вкус. 28-ми ден по езотеричното писание, ежедневната молитва. Тя е тъй необходима за равновесието на човешкото съзнание, както храната и сънят за неговите тела – физическо, астрално, ментално, духовно. Когато се молим, ние се преизпълваме духовно, умствено, чувствено и телесно посредством вечния неизчерпаем извор, оживотворяваш духовната власт у нас. Когато съзнанието ни е дезориентирано от провокации, пречки, разни проблеми, кратките моменти на Божието присъствие осигуряват желания покой на морния дух. Просто трябва да се сещаме на време към къде да се обърнем. Когато не владеят илюзии на дисхармония, малките моменти на ежедневната молитва възстановяват нарушение първичен ред и успокояват и лекуват измъчената ни душа. Няма проблем в земния живот на човека, който да не може да се разреши добре чрез прилагане на ежедневната молитва. Тя ни връща изгубената небесна хармония. Молитвата полива дървото на живота в нас и помага за растежа на неговите плодове и за озряване на свещените добродетели в нашата личност, индивидуалност и душа.
Учителя говори за числото 28. То показва, че съграждащият принцип на любовта, това е двойката, предхожда проявата на духовния живот в физическия. Тук е осмицата. Това е всъщност и замисълът или промисъла на Бога. Тоест, милостивия Бог ще промисли за света и за хората. 28 е равно на 4 по 7. Като използваме циклите на седмицата, Божествената благословия ще слезе върху хората през 4 свята, като им даде възможност за повдигане. 2 плюс 8 е равно на 10. 10-те сефири на Кабала, число на презавършеност, края на един цикъл и началото на нов. Притежава божествената същност, мъжка и женска. Едно е символа на мъжкия фалос, а нула на женската утроба, чрез което се обективизира сътвореното. Преповторение в общественото развитие. 28 притежава силна вяра в провидението, в божествения промисъл. Паневритмията има такова упражнение с това заглавие. Ето го изрисуването на числото 28. Числата се въртят и спират до 28 и продължават цикъла да се въртят. Магията на седмицата. Всяка страна е равна на 7. И това е всъщност обиколката на квадрат със страна 7. Сега, 28 ден сме, 28 път, одебе се обадих аз, ето го тук, между 200 и Нецах, единична буква, число 90, отговаря на хранопровода, астрологичен знак Водолей има тук, цвят виолетов, човешките чувства, въображение. Също водата, в която обитават нимфите. Затова ние трябва да поддържаме хранопровода чист по този повод. Показали са стрелките как го изписват евреите. 28 път, тук сме направили таблица, казах Водолей, като горната черта на Водолея е индивидуалността, а долната черта е личността. Затова те са една над друга. Кос четвърти е на този път императорът, син на утрото, пръв по могъщество. Природен ум с негова помощ се извършва и усъвършенства природата на всичко. Личността изпитва артистично вдъхновение, творческа работа в науката, чистите сили на творческото въображение се вливат в подсъзнанието. Легенди, пепеляшка,
Църкинята лебед, приказките показват точно това. Мистерии, търсене на Светия Граал. Пегас, полета на творческата фантазия. Посвещение, трубадур, будител, свързане с силовия лъч, зеления лъч. Отрицателни аспекти, небалансирана сила. Всичко е точно обратното. Суеверие, омайване, черна магия. Мото от 119 псалом, Твоите свидетелства, Господи, са праведни довека. Вразуми ме и ще живея. Ето го императора. Това е от Марсилското таро, най-старото, а това е по-нов вариант. No light, добре. Син на утрото, вож сред могъщите, Есот и Нецах, творческото въображение се слива с подсъзнанието. Затова там е Водолей, казах. Защо? В Марсилското таро императора седи върху трон на открито, като кракът му е в поза, като знака на алхимичната сяра. Кръст. Кръстосане. Има изобразен щит с орел и скиптър на Венера. Короната му е много странно оформена с 6 върха, като около врата му има и златен венец. Позитивна карта за мъж. Той е бащата, който закриля и направлява хармонията в дома. Императорът е и мъдър учител. Неговите уроци са свързани с значението и употребата на светската власт. Той ни учи, че не можем да правим компромиси с съвестта си. Да видим паневритмията. Най-напред магията на 777. Да виждаме, че учителя не случайно ги е подредил упражненията. Упражнение номер 7 е освобождение. От какво се освобождаваме? Помните ли? 7. Късаме кармата. Късаме и хвърляме. Късаме и хвърляме. С тази мисъл трябва да го играем. След това, като станем без карма, номер 14. Мисли. Мисли, нали? Надясно, наляво, не се върти ми. Ние си гледаме върховете на пръстите, без да си върти ми. Наляво, надясно. Радостта на земята. Предния път го показвахме. И последното упражнение, промисъл и обливане, показах го при числата. 28. Промисъл, значи учителя казва, че трябва по форма, по съдържание и по същност да се хармонират. Наименованието промисъл означава, че Бог ще промисли, ще се погрижи за света и за хората. Това е обещанието на заключителното 28-мо упражнение. С една такава формула завършват и 7-те упражнения. Не се прилага, но се знае. Ние сме в хармония с живата природа и Божието благословение тече през нас.
и напрекъсваха. 8 не е добро число. Ами да не, чете, да не тече през вас Божието благословение. Ние пък искаме да тече. Формулата. Завършваш цикъл и като мантра за нов благословен цикъл, с която се призвават божествени качества за идния ден. Метод за връзка с идеалния свят. Свят. Тя не може да се произнася от безбожния атеист. Защо? Да пребъде Божият мир горе, остър ъгъл, който не е вярваш, какво разбира от Божия мир. Да изгрее Божията радост върху хилядолистника и се върти Божията радост е при очите. Очите блестят и Божието веселие в нашите сърца. Отпускат се ръцете и се повтаря. Ще покажа картинки. И накрая действие, мисъл и чувства. Обливат ръцете тялото с небесните благословии. Какво си мислиме? Божият мир, първото, да бъде, да пребъде в нашите духове. Така, както е горе на небето. Божията радост нека да изгрее в нашите души. И Божието веселие да достигне нашите сърца. Това са обяснения на учителя за какво трябва да мислим. В разни беседи съм подбрал, желая ви да влезете в дома на Божието благословение. Този е пътят, който всеки трябва да мине. Много е труден пътя, но така е за всеки, който се връща от далечния път. Утредно слово, Сиятелят, 18 декември 32 година. Божието благословение иде чрез готовността да услужваме. В ангелския свят заповед не се издава никога. Затова те, с които говорят за заповедта на учителя, те просто не са прави. Ако питате, ще ви кажа как е получено. Там всеки схваща Божиите мисли и ги прилага. Няма нужда от командир. Не сме по Стария Завет. Досеща се какво може да прави за цялото. Един ден и вие може да чувствате, да схващате Божиите мисли и да ги прилагате. Това е Божието благословение. В Завета на любовта, третия том, 44-та година, накрая, учителя го казва. Всеки трябва да носи в себе си кандилото на мъдростта, напълнено с маслото на истината и запалено от огъня на любовта. Запалите ли веднъж това кандило? То постоянно свети. В който дом свети това кандило, Божиите блага постоянно текат. Опознаване, планинска беседа, 30 август 42 година. Специално за упражнението, казва учителя, упражнението за обливане е главно и важно. Може да не се струва, просто. Отгоре да дойде Божието благословение. Красиво е мисли и чувства да влияят отвътре. Упражнението е средство за сваляне на божествени атрибути от висшите светове към физически. Да се прави със свещено чувство. Знайте, че отгоре ви гледат как го правите. Приятно е да се чете едно съдържателно и красиво писмо, т.е. правилно и пластично
изпълнение на упражнението. Тайни откровения, 6 май 36 година. Та, начално положение, показал съм тук двойката, права стойка, ръце отпуснати край тялото, с лице към центъра и поглед напред-нагоре. Напред-нагоре значи 45 градуса. Мисълта е съсредоточена с произнасене на първата формула. Да прибъде Божият мир, ръцете се издигат бавно в страни с длани нагоре и при мир върховете се докосват на пръстите в остър ъгъл. Движението на ръцете показваме, че искаме да приемем преизобилно Божиите блага от висшите светове. Допрените ръце показват, че горе във висшите сфери няма дуализъм. Дуализъм е така, а тук е вече едно. Втората формула – да изгрее Божията радост. Слизат надолу и при думата радост, казах го, докосват хилядолистника върха на главата. Той е портал между физическия свят и висшите светове. При влизането вече в физическия свят ръцете се разделят на две полярности, които Създателят използва при сътворението и управлението на света. При третата формула и Божието веселие в нашите сърца, ръцете се спускат като обливане по край лицето надолу, при веселие са пред лицето, очите казах, а при сърце дланите докосват гърдите и продължават до изходното положение. Така висшата енергия тече през физическото тяло и човек отдава сърцето си на Бога. Формулата се произнася до края на движението. Щото някои бързат, свалят ръцете, а пък то още продължава. Формулите се правят по три пъти, защото Бог е триединен и енергията минава от Божествения през духовния към физическия свят. Това е целта. Някои го правим по душа, нали, да ни чисти чистата вода и да хвърля земните материи надолу през канала. Това е то упражнението. Господин Мадеров, направете го вие до година. Ами, няма душа. Да, ето показвам началното положение. Ръцете с длани нагоре се издигат. Тук е да прибъде Божият мир горе. После слизат над хилядолистника, въртят се покрай лицето и тук завършват в нашите сърца. И се спускат и това се прави три пъти. Благодаря. Моля, моля. Мисъл на Михаил Иванов, размишление за 28 септември. Когато се чувствате нещастни, обезсърчени, на место да стоите с кръстени ръце, да гълтате хапове и да дотягате на другите, разказвайки им надълго и нашироко за вашите притеснения и кошмари, съвземете се и поработете с въображението си. Представете си как, обкръжени от светлина, изпращате вашата обич към целия свят.
как устоявате на всички трудности и изкушения. Малко по малко образите, които създавате, ще оживяват, ще ви въздействат, ще ви променят и в същото време ще привличат от Вселената съответни елементи, които ще вкарат във вас. Усеща се двойника. Ние мислим, нали, някой е слязал. Това ние сме го създали. Разбира се, това е свързано с много работа. В началото ефект от тези упражнения дълго време ще бъде незабележим, но вие ще трябва да се залавите отново и отново, докато един ден успехът ще дойде. Не трябва да се съмнявате в това. Значи, съмнението прекъсва, а вярата отваря. Тогава ще чувствате постоянно над себе си едно живо същество, което ви закриля, учи, пречиства, просвещава и в трудни моменти ви носи помощта, която ви е необходима. Затова казах, че двойника го усещаме с себе си. Сократ, нали, казва, той стои гения му над него и му подсказва. Та. Красотата, втора част. Хората желаят всевъзможни неща, въобразявайки си, че те ще им донесат щастие. Но ето, че всяко желание има и обратната страна на медала. Тук съм показал на коя страница от книгата, на 17-та страница. Показал съм от книгата ми «Любов и еволюция», първата лекция, и с тази съм добавил. Следователно, мъдростта се състои в това да знаеш кои желания не произвеждат резултати, противоположни на очакваните. Вижте, например, красотата. Коя жена не иска да бъде красива? Ала красотата носи също и много неприятност. Да, защото имаше във братството една сестра, за мен е възрастна, Димитринка Иванова, която пишеше стихотворение, имаме и сбирката, като музика се лее словото, обаче грозна, колкото си иска. И се оплаква на учителя. Защо Бог така ми отнел красотата и така ме наказва? И учителя й казва, Господ не те наказва. Ако не ти я беше отнел, ти нямаше да можеш да пишеш тези стихове. Ще се занимава с други работи. Красотата може да стори огромно благо, защото има силата да вдъхновява, да въздига човешката душа до изумителни висини. И да му взема. Ала, уви, случаят не винаги е такъв. Понеже мъжете са изпълнени с нищи желания и страсти, жената чрез своята красота размества около себе си всички пластове на астралния план. Вселената променя. Всеки мъж изстрелва към нея пламъци и огньове, които съвсем не са толкова чисти, и тя се къпе в една атмосфера замърсена от неудовлетворени желания. Всичко най-плътно и най-прилепчиво се насочва към нея и е връхлита.
И често унази жена, която не е нито разумна, нито просветлена, сама се оставя да затъне във всякакви свинщини. Радва се, нали, на вниманието на мъжете, а всъщност потъва надолу. Да. За съжаление това е вярно. Твърде красивите момичета рядко са умни. Те разчитат само на красотата си, а отвътре са толкова празни. Отвънка кукли, отвътре помукли. Изглежда, че красотата се запазва много добре, ако човек не излага, не полага никакви усилия. Щом започне да работи, да размишлява, разбирате ли, красотата вече е малко повехнала. Една красива жена не иска да загуби красотата си, тя се разхожда, показва се, за да привлече някой милиардер и после той да работи за нея. Ако трябва да пере, да чисти, да търка, тя ще повреди ръцете си. А и четенето, ученето, размишляването, всичко това също не е добре за красотата. Обърнете се в някое учреждение към едно грозно момиче, то ще ви осведоми за всичко. Ало, обърнете се към някоя красавица, не знам, господине. Такива красавици дори не знаят какво се продава в магазина, в който работят. Стоят си там само като статистки, да привличат купувачите. Да. Затова слагат ги такива, пък други продават. А пък други, които не са красиви, не се чувстват облагодетелствани с такова предимство пред останалите, затова и разчитат на собствения си труд, на собствените си усилия. Да, дори и твърде красивите мъже също често са глупавички. Повърхност, плитки, кухи отвътре. Докато онези, които са най-умни, най-способни, имат леко изкривени, асиметрични лица. Когато стволът или клоните на дървото са криви, това показва, че дървото е срещнало големи трудности при израстването си. То се е стремило на всяка цена да преодолее препятствията, за да оцелее. Борило се във всяко едно отношение и тази борба се отразила върху ствола и клоните му. Нали? Не знаем и кривите дървета. Да. По същия начин срещаме и непроницателни, асиметрични хора, но пък какви дарби, какви таланти, това показва, че те също са преминали през много тежки условия, които са съумели да превъзмогнат. За съжаление, такива хора често са развили умствени качества и воля в ущърб на добротата и моралността. Те са съсредоточили цялата енергия към успех чрез пресметливост и хищнически инстинкти и така са изкривили лицето си. Красотата говори повече за нравствени качества, отколкото за интелектуални. Да, именно това не знаете. Красивите хора не винаги са особено интелигентни и разумни, а често даже като пълни наивници са готови да бъдат лапнати и хубавичко изядени като зрели круши от някои други, които не са толкова красиви, но които умеят да се справят с такива ситуации.
красотата има много по-голямо сродство с добротата, отколкото с интелигентността. Тук показват любовта, както вижда красотата навсякъде, вижда и аурата на цветята и те отварят чашките си. Ще кажете, о, това съвсем не е вярно. Познавал съм толкова красиви жени, които бяха същински демони. Но не. То е, понеже не умеете да наблюдавате, защото вглеждайки се по-внимателно в тези жени, зад красотата на чертите им се усеща нещо мътно, лукаво, егоистично, а това не е истинската красота. Например, виждаме ги да ругаят, да псуват или нещо подобно. Тяхното държание и обноски разкриват, че вътре в себе си те скрито си правят тънки сметки, за да постигнат целите си. А именно това е грозното, което прозира зад външността им. Осезаемо се усеща, че те са фатални жени, както вие се изразявате, жени, които ще донесат нещастие на другите. Красотата е нещо по-простичко, по-наивно, по-естествено. В нея ги няма тези лукави хитрини, тези тънки сметки, те не притежават такъв интелект, но пък са добри. И тук звучи песента на брат Марин Камбуро «Красота без доброта». Не съм си търсил касетата, ами не знам дали ще ме послуша, да не губиме време. Можем ли да изпеем? Чували сме? Красотата е, що привлича, но добротата се обича. Цветът красив пчелите мами, но нектара, който храни. После припева повтарят се. Красота без доброта е градинка без цветя. Красота без доброта е картина без душа. Бъди красив, божествен цвят, пръскай сладък аромат, храни с любов и доброта всяка страдаща душа. Чичо Марин по-добре е пел. Чичо Марин, да. Даже аз имам различни песни. Едната по-бързо, другата по-така. Той твореше при всяка песен. Не, на граф лезе точно да тонуваме. Да, да, да. Човек трябва дълго да се упражнява, за да може да различава тези нюанси. Това е нещо много финно, което не идва само от някакви черти или форми. Някои жени може да са красиви, но да се усеща как от астралното им тяло се излъчват ужасни амбиции или желания, които ще съсипят другите. Ще ги накарат да се бият. В някое предишно съществуване те са работили дълго време върху качествата и добродетелите,
нужни, за да имат това лице или това тяло, сега вече не работя в същата посока, но тъй като физическото тяло не се променя толкова бързо, то дори и ако тези качества и добродетели вече са в упадък, тялото все още се съпротивлява, все още показва нещо от старата им слава. Обеднелите благородници, точно така излежда. Те са засипани с дългове, но замъкът все още е великолепен, защото камъните са солидни. Ето това е физическото тяло, камъните на зданието, а след време и камъните също се рушат и разпадат. Ето как се обяснява това, че красотата все още се крепи външно, докато същевременно отвътре се настанили грозотата, безобразието и порокът. Разправил съм ви за големия художник, който години наред търсил образа на Христос, да го види някъде, видял го накрая и го изрисувал. Обаче после не можел да намери образа на Юда. Минали пак 3 години и го разпознал в една кръчма и казал: ето го, ела да те рисувам. И он се започнал да плаче. Защо плачеш, бе? Ами преди години ти ме рисува за Христос, пък сега за Юда. Ето за това става въпрос. Човек има голяма възможност. И като предупреждение. Може да се случи и обратното. Някой, който има много положителни качества и добродетели, но и физически грозен, родлив, защото безпорядъчният живот, който е водил в предишно съществуване, сега се отразява в физическото му тяло. Дори междувременно да се е променил, защото е взел поука, разбрал е, разкаял се, все пак тези промени не могат веднага да поправят материалните щети, нужно е време, но е видно, че този човек има в себе си вътрешна красота. Погледът и усмивката му са очарователни, обаятелни. Като на Софья Лорен, например. Спомнете си как Виктор Юго описва Квазимодо. Толкова грозен, но вътре в него има такава любов и преданост, такова безкористие, които са успели да го преобразят. Ще кажете, че Квазимодо е творение на Виктор Юго. Ама той е творил нещо, което е гледал. Да, такива случаи съществуват. Случвало ми се е да виждам хора толкова примитивни външно, а вътрешно какъв финес, каква деликатност, нещо невиждано. Това е, защото физическото тяло бавно се мини. И така, който води един наистина редовен, хармоничен вътрешен живот, той несъзнателно работи, подготвя форми и вае лицето и тялото си. Разбира се, това е трудно и трае дълго, но е напълно сигурно. И един ден човекът ще се върне на земята с ангелско, божествено тяло. Ето как разсъждава, нали, с прираждането. Сега, когато срещаме в живота си някакви жени и мъже, наблюдавайки дали красотата им е само външна, дали в тях вече не се е проявила грозотата, или напротив, дали външната красота не крие прекрасна душа. Колко пъти съм имал това преживяване? Често разхождайки се из Париж, нали, съм се вглеждал в хората сред тълпите
и ми се е случвало вниманието ми да се спре върху красотата на един мъж или една жена, но 5 минути по-късно дори не съм искал да погледна повече този човек, защото съм откривал цял ад вътре в него. Да, и все пак в първата минута съм бил запленен, защото в началото виждаме само външната страна. Именно тя ни поразява. А щом се задълбочим, изпадаме в ужас. Докато същевременно от други хора, които в началото изглеждат съвсем посредствени, постепенно откриваме удивителна поезия и красота, скрити отвътре. Повечето хора се занимават само с външната страна, за която харчат фантастични суми. Ако се занимаваха да се разхубавяват вътрешно толкова, колкото и външно, щяха да творят чудеса. Всичко, което прави човек външно, не трае много дълго, след това се налага да започне от начало, докато вътрешните подобрения могат да стават бавно, но сте напълно сигурни, че са дълготрайни. Така че посвещавайте поне по половин час на ден, за да се разхубавявате. Хората трябва да ходят в салони за красота, само че от друг вид. Сутрин, при изгрев слънце, например, ето един салон за красота, защото съзерцавайки изгрева на слънцето, промените нещо в своето етерно тяло, в астралното си тяло, в менталното си тяло. Природата, езерата, горите също са салони за красота. Ала най-хубавото от всички е вътре в вас самите. Именно там трябва да влизате, да се вглъбявате, за да работите. Всеки ден можете да поправите определени несъвършенства посредством цветовете на небесната дъга. Вижте, тя просто и порасват крила, когато гледа слънцето, остава и левитацията. Дъгата, ето, в тези салони за вътрешна красота можете да усъвършенствате не само лицето, но и цялото си тяло. И дори повече не се занимавайте с сегашното си тяло. Заемете се с съграждането на ново тяло. Тялото на светлината. Тялото на славата, за което говори свещеното писание. Тук се цитира тази книга в началото без словото, още не е преведена на български език. Там има 13 глава «Тяло на възкресение». Чрез безкористна работа, божествена любов и самопожертвование, човек строи своето тяло на славата, възвръщайки го в свят на красота, а именно благодарение на това тяло той възкръсва и става безсмъртен. Именно така трябва да разбираме възкресението на Исус. Той наситил своето ефирно и будическо тяло със светли мисли и желания и е възкръснал чрез тях. Физическото умира. Докато това тяло не стане плътно, материално, Мария Магдалена не го е познала, помислила го е за градинар там, ако се спомните. А после казва, рави, искала да го
докосне, но той казал, не, не бива да ме докосваш, Бог има още работа над мене. В това ефирно тяло той се явил при учениците си, после изчезнал. Може да се види в Коринтияни 15 глава. Всеки посветен се е заел с заграждането на това тяло, чрез всичко най-финно, най-чисто и божествено във всеки момент. Ето сега, тук отляво, тя Галя показа тази схема, но тук Михаил е завъртял и други колела. Така той е свързал будическото тяло с ефирното чрез астралното. Нали? Има междинно положение. Будическото тяло е тяло на безкорисна любов, абсолютно блаженство, абсолютна чистота, както и Христовото тяло. Чрез тях посветение въздейства върху своето астрално тяло, което се очиства и така въздейства върху етерното тяло, ефир. Така че будическото тяло въздейства на етерното чрез астралното и така тялото на славата, имащо своя зародиш в етерното тяло, укрепва и расте. Трябва му там време да добие, да се утвърди. Това са градивни материали, чрез които той работи върху това тяло и го извайва като статуя. Посветение знае, че един ден ще напусне физическото си тяло, което е смъртно и което не може да принесе в далечните сфери на пространството. Ето той, затова той работи върху своето тяло на славата, всички тези градивни материали, които е изнамерил и придобил на много високо ниво по време на своите медитации, като е бил горе, своите съзерцания, своите възвишени чувства, те му служат да го извайва и така тялото на славата може да стане толкова сияйно и могъщо, че е способен дори да повдигне физическото тяло и да го премества през пространството. Имало е такива случаи в Библията, а има и при учителя в Търново, когато го чакали да дойди там и умували се. Той, Кришна, не е ли по-силен от него? Нали, тъй Христос не е ли после, защо те можеха да се принасят, а пък той просто е по-възрастен, повече чел, повече учил. Точно така, да, приказват. И в този време, без да се отключва вратата, го виждат, че той е при тях. И той казва нещо като мирвам, нали? И те се стряскат, и той казва, вие не заключихте ли вратата? Заключихме я. Айде отключете я сега. И излиза пак навънка. Айде заключете сега. Те я заключват. И той пак се явява сред тях. Отклонява им вниманието и като погледнат, той е вътре. И казва, щото вие мислите кой съм аз, запомнете, аз съм този, който минава през заключена врата. Да запомня. Да. Тялото на славата може да стане толкова, да, че може да повдига през пространството. И тогава той е неуязвим, защитен от всички, достигнал е своето възвишено убежище.
И сега тук се да, понеже възвишено убежище, прибежище, Всевишния това ми трябва. Като се употребят те вече, той е станал безсмъртен. Какво се казва? От тук започва кабала, от тук започва и преданието. Преданието и кабала е едно и също. Тайнственият цар на справедливостта, Мелхиседек, свещеник на Всевишния Бог, изнася хляб и гроздов сок и благославя Авраам. Благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, Създател на небето и земята. Благословен и Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Авраам, който е победил там няколко царе, му даде десятък от всичко. Защо тайнственият цар? Защото никой не може да каже кой е баща му бил, коя е била майка му. Той е истински Божи син. И в най-голямото величие на Христос, там се пише в Библията, той достигна нивото на Мелхиседек. Имаме една брошура за Мелхиседек, както и да е. Та. Ти беше подлогния слайд, ако търсиш писално. Не, няма такъв. Псалом 91. Ето. Значи, ангела говори на ученика. Който живее под покрива, трябва да бъде покрова. То не е керемиди. Под покрова на Всевишнаго ще пребивае под сянката на Всемогъщия. Тогава ученика му отговаря. Ще казвам за Господа. Той е прибежище мое и крепост моя, Бог мой. На него ще се надея. И ангелът му обяснява. Защото той ще те избавя от сета на ловеца и от губителен мор. Вие го знаете, с перата се ще те покрива и под крилата му ще имаш прибежище. Неговата истина е щит и всеоръжие. Няма да се боиш от нощен страх, от стрелата, която лети деня, от мор, който ходи в тъмнина, от погибел, която запустява сред плъднина. Тъй се, че ще падат от страната ти, най-напред от ляво, и 10 тисяч от дясно ти, но при тебе няма да се приближи. Само с очите си ще гледаш и ще видиш въздаянието на нечестивите. Има такава картина на Буда, който медитира, а са тръгнали разни войски, там да го нападат, той медитира, не им обръща внимание и точно също се получава. Падат пред невидима ограда, се сблъскат. Понеже ти си направил Господа моето упование, ангела казва, че Господа е негово упование, виж на го свое прибежище, няма да ти се случи никакво зло, и язва няма да се приближи до жилището и там разправя какви неща още ще бъде запазен. Та тук се цитира именно възвишено убежище и прибежището на Всевишния. Та, безсмъртния Мелхиседек, първата песен на учителя е за него, макар
не му казва. Не, той иде последната, 42-а година. Иде, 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 сам той иде. Това е пак, че Мелхиседек се завръща, защото идва нова раса. Мир и любов, мир и любов, любов, любов. Още като ученик в... Съграждането на тялото на славата. Това е най-славната задача. Единствената, която се заслужава да бъде предприета. А за тази цел вече е необходимо още от детството си човек да придобие навика да работи с мисълта, да твори посредством мисълта. Не е достатъчно единствено да се учи, което е само пасивна дейност. Сиди пасивно, учи се. Това е ход, нали? Трябва да умее да действа. А това е вече къде действа? С ход учи и с неца действа. Прилага, повтаря циклично, да поправя нещата, да участва в собствения си вътрешен живот. Трябва да сме като децата. Дават им малки купчета за игра и с тях те успяват да строят всевъзможни неща. Играли ли сте с купчетата? Най-различни замъци, къщи. Много е полезно да давате на децата да съграждат и изобретяват нещо. Това развива творческите им способности. Необходимо е да действат чрез мисълта, да оставят следа, собствен отпечатък. Тази необходимост не е достатъчно развита у хората. Тази активна, динамична страна на мисълта е много важна, дори е най-важната. За да има в себе си човек, обаче, той трябва да е роден по щастлива звезда, както се казва. В хороскопа тази способност за работа с мисълта е обозначена от позициите на Марс и Меркурий. Марс и Меркурий. Ами донесах от щатите на астрология такава и там дават представител на този, който има Марс и Меркурий в съвпад в хороскопа си. Това е Едуард Кенеди. Нямах време, възможност, който иска да превежда, дава се позитивните, дават се и негативните ефекти, позиции и тенденции. Казва, че добър аспект е и Юпитер също да се включи, както и Венера и Слънцето. В противен случай способността ще е на лице, но няма да е благоприятна, благотворна способност. Марс и Меркурий дават заложби, издръжливост, настойчивост, но не е задължително да ви потикват да вървите в правия път. Марс и Меркурий. Ами един е търговец, а другия е войната, нали? Това са умствени сили, волеви сили, които могат да се използват за добро или за зло. Ако Юпитер, Венера или Слънцето обаче също дойдат да си кажат думата, той като живи ги вижда, тогава цялата деятелност е насочена в най-добрата посока. Работа за цялото, колективно съзнание, хармония, щедрост, великодушие, светлина, божествена слава. Разбира се, трябва да обичаме красотата и да я жедуваме. Обаче красотата сама по себе си, онази красота, която не служи за нещо възвишено,
може да донесе най-големите нещастия. Колко мъже са се самоубили заради красива жена, защото тя е предизвикала ревността и завистта на всички. Мата Хари съм избрал една от най-ярките черти на Скорпиона, под който е тя, е еротизма, тъй като той управлява скритите неща. Не е неочаквано, че младата Хуанка със слънчев знак Скорпион става германска шпионка, нали, ангажират я, и гради кариерата си върху любовните и политическите интриги, които накрая завършват с нейната екзекуция. Но ето, че остава като пример, така. Красотата трябва да бъде в услуга на една висша идея, за да извисява хората, а не да е опасна, да бъде пагубна. За съжаление, повечето красиви жени използват своята красота, за да получат това, което желаят. Пари, слава, а съвсем не, за да сторят добро на другите, да ги потикват да се развиват, да ги облагородяват, да ги правят поети. Значи, той ги говори беседите, не ги готви предварително и затова на моменти повтаря същата мисъл по друг начин. Красотата е нож с две остриета, като онази богиня с двуострата сабе. Може да върши добро, но може да причинява и зло. Следователно, жените трябва да бъдат съзнателни в начина, по който използват красотата си. Никога да не забравят, че небето ги наблюдава. Именно небето им е поверило това богатство и затова се интересува как ще бъде употребен този капитал. Ако небето види, че жената се служи с този капитал, само задоволява прищевките и егоизма си, не само, че по-късно ще й отнеме красотата, но и ще й даде някоя болест или някое злощастно събитие, като на Мата Хари. И това важи не само за красотата, същия закон, но и за богатството, за науката, за славата, за силата. Какви незгоди връхлитат човека, ако не е господар на богатството? Ще иска от всичко да вкуси, всичко да опита, да изтреби враговете си. А после каква карма ще има да плаща? Хората не знаят какво да искат, нито какви са опасностите от това, което искат. Да, това е най-опасно, защото идва исканото малко по-късно, когато вече не го искаш, ама поръчал си го и трябва да дойде. В автобиографията на Йогананда има такъв случай. Те винаги искат сложни неща, които ще ги накарат да страдат. Защо не искат да бъдат съвършени, да бъдат Божии служители? Тук се цитира нещо друго. Ето, какво е това? Това е словото на планината, истинското учение на Христа. Защо не искат светлина, божествена любов, чистота? Чистотата никога няма да им навреди. Нито божествената любов, нито светлината. Докато хората имат желание само за земни придобивки, трябва да знаят, че винаги ще има и добра, и лоша страна, и така ще бъдат нещастни. Показаната картина, словото на планината, няколко думи им казва, номерата отговарят на стиховете, Матей 5 глава. Чули сте, че е било казано: обичай ближния си.
мрази враговете си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за те, с които ви гонят, за да бъдете чеда на вашия Отец, който е на небеса. Защото Той прави слънцето да изгрява и над злите, и над добрите, и дава дъжд и на праведни, и на неправедни. Защото, ако обичате само те, с които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и мирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това и езичниците? А новото учение е тъй, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашият небесен Отец. Говори Исус на планината. Аз мисля, че няма нужда от молитва. Да. След това пожелание, беседата е четена, говорена в Бонфен на 10 август 1964 година. Друго няма, нали? Това е от мен за днес. Ако имате... От следващия път ще почваме в 8. Следващия път почваме в 8. Учителю, ние ще водим точник. Ами утре? Утре пак сме от 8. Тук съм. Да, тук. Ние сме тук. Който не е тук, да се помисли. После ще отидем на... После там. На събрание. Нали така каза... Нали така каза Моника? Фиола да си гледа тя. Аз се тира. Благодарим за вниманието. Следващия път лекциите започват от 8 часа.